Аз съм Тео06 Гюлето. Аз съм Кокосиейч. Имам една тежка новина за всички вас. Каналът Котрил вече е в историята. Да, точно така. Котрил умря. И не говоря за човек, а за самия канал. Повече клипове тук няма да виждате. Котрил беше нещо специално. Беше място, където се събирахме, смяхме се, споделяхме моменти. Може би не винаги беше перфектно, може би понякога изглеждаше хаотично, но имаше своята душа. И това е, което го правеше различен. Всяко начало обаче има край. И този край дойде сега. Котрил си свърши работата. Котрил остави своя отпечатък. А ние трябва да го изпратим с уважение. Да, знам, че звучи драматично, все едно още говорим за истинско погребение, но спокойно. Няма нужда да палите свещи и да носите венци. Котрил не е човек, той е канал. Просто каналът приключи своя път. И ако някой от вас вече си представя черна катафалка с надпис YouTube, успокойте се. Да кажем, че Котрил замина в един по-добър свят. Света на мъртвите канали. Но смъртта никога не е само край. Тя е ново начало. И тук започва истинската история. Моята история. Аз съм Коко и от днес нататък щафетата минава в мои ръце. Може да затваряме страницата на Котрил, но отваряме нова. И тя се казва CocoCHW. Това е моят аккаунт, by the way. В новия канал ще има повече всичко. Повече клипове, повече енергия, повече забавление. Ще опитвам да съм редовен, да качвам често, да държа интереса жив. И най-важното, няма да съм сам. В CocoCHW ще снимам заедно с Нообзупи. Това значи повече идеи, повече колаборации и още по-луди неща, които до сега не сте виждали. Котрил е минало. CocoCHW е бъдеще. И вие сте поканени да бъдете част от това. Така че благодаря на всички, които бяхте част от Котрил. Но сега е време да продължим напред. Котрил може да си отиде, но докато може още живее в CocoCHW. Абонирайте се, бъдете там, защото това е новата ера. Рип Котрил, да живее CocoCHW. И да живее новото ни партньорство, Коко и Нообзупи. Това е като цяло, хора. Може да пустите канала ми. Защото Котрил вече го няма. Това е.